Сутрешният блок на BTV продължава вече в минутите след 7:10. Продължава и разследването на тежкия пътен инцидент в Бургас. Припомняме, семейство, мъж и жена загинаха нелепо, притиснати от преминаващ бус към паркиран тир, докато отиват за работа в безмитната зона. Доказателство за това, че човек никога не знае какво му е отредено и колко дълго ще е на този свят. Какви са обаче подробностите, детайлите около тази абсурдна катастрофа и защо два човешки живота бяха отнети? Дани Атанасова следи случая. Очакваме и брифинг и реакция на МВР по темата. Дани, добро утро. Да, добро утро от безмитната зона в Бургас. Брифингът започна преди секунди, така че директно отиваме към инспектор Вангелов. Добро утро. 54 часа на вчерашния ден. Товарен автомобил, управляван от 22-годишен жител на град Бургас, поради неспазване на достатъчно странично разстояние при заобикаляне на паркирани автомобили, товарни автомобили, се блъска в тях, а между тях са вървяли трима пешеходци, които следствие на происшествието, двама от тях са загинали, а един е леко пострадал. Успоредно на оста на пътя до паркираните автомобили. Ключовата дума е паркирали автомобили. Имат ли право да са там те? Вид на това, че има и знак, който всички виждаме. Така както виждате знака, поставен, зоната му на действие е след него. Мястото, което са паркирали, според разпоредбите на закона за движение по пътища и подзаконовите нормативни актове, е обособено като тротуар. Имат ли право тези тирове да спират там? Току-що ви казах, че нямат. Защо във времето не е проследено и не са санкционирани? Всички бяхме свидетели, че имаше поне 5 или 6 тира, които бяха паркирани. Явно те са една от причините за инцидента. Назад във времето периодичен контрол се осъществява от органите на пътна полиция. Точно за това паркиране тук до свободна безмитна зона. А вчерашните автомобили, които са били установени, са били санкционирани. Днес отново има. Днес отново има, контрола продължава, той е периодичен, както ви казах. Какъв начин ще продължи, защото това е генезиса на проблема, така се очертава. Спрелите автомобили, хората не са имали избор и са вървяли по платно. Дали това е била причината за происшествието, не е редно да коментираме, тъй като тече на проблема. Разследване. Както ви казах, дали има разследващи органи, които ще установят каква е била причината и механизма на настъпването. Не е коректно да го коментираме най-малко. Като говорим, с каква скорост се е движил микробуса, вчера не видяхме спирачен път, тук ограничението 50 км ли е? Ако няма пътен знак, който въвежда ограничение, скоростта за движение по пътищата, скоростта за движение, съгласно закона за движение по пътищата, е 50 км в градски условия. Имало ли превишена скорост в страна на шофьора на микробуса, виновен за двамата убити? Назначена е автотехническа експертиза, в хода на която ще се установи скоростта. Иззети ли са записи от видеокамерите в района? Подробности по разследването повече няма да дам, тъй като това става, знаете, с разрешение на прокурора. Семейството на обясни, че имат видеозаписи, на които се вижда как водачът на камиона, който ги е блъснал, е бил сам на пътя, не е имало друг насрещен или успоредно изпреварващ го автомобил и се съмнява, че става вероятност за това, че той е ровил в кавички в телефона си. Нямаме такава информация. Разследването ще го установи. Вчера казахте, че имало и предишни нарушения. Какви са те? Водача от година и 3 месеца има, в последната година има 3 нарушения, 2 от които са за паркиране. Той е задържан за 24 часа оттам нататък. Точно така. Оттам нататък предстои повдигане на обвинение и евентуално задържане за срок до 72 часа или постоянна мера. Моля ви, нека отново да кажем, с оглед на този тежък инцидент, ще има ли повече ваши патрули тук на място и повече контрол върху тези, които спират там, където пешеходците трябва да преминават? Контрола не е бил прекъсван, просто е периодичен. Контрола се насочва там, където естествено, че не е постоянен, не може и да бъде постоянен на всяко едно място в града и в общината. Контрола се насочва там, където интензитета на движението е по-голям. Тук е имало контрол, постоянен, просто е бил периодичен. Да, благодаря.
Благодаря ви много. Искам отново да се върна към началото на днешното предаване. Анонсът на нашия продуцент Руми Попова беше, че причината за този инцидент е неправилно паркиран и действително се очертава да е така, защото тази свободна част, обособените тротуари по-нагоре се оказва, че почти през цялото време, както и вчера сутринта, са били заети от паркирали камиони, от паркирали автомобили и хората, които отиват на работа тук в безмитна зона, минават по пътното платно. Така именно се е стигнало и до този тежък инцидент. Днес ще разберем от прокуратурата дали на шофьора ще бъде повдигнато обвинение и какво, и дали той ще остане в ареста. Дани, благодаря ти. Ами, ще чакаме експертизи, ще чакаме разследването, но когато чуя в едно изречение контролът е бил постоянен, но случай е бил периодичен, това са абсолютно противоречащи си термини, които няма как да съществуват в едно изречение. И когато ние много често сме критикували в градски условия, когато виждаме, че тротуарите са ни заети от паркирали неправилно автомобили и никой не ги санкционира, съответно майки с колички и пешеходци трябва да се движат на пътното платно. Имаме предвид, че може да се случи и да се стигне до инциденти като този. Така че нека бъдем взаимно внимателни, бдителни по подобни теми и наистина да сигнализираме възможно най-рано, когато виждаме подобни нелепости, които понякога костят и човешки живот.